Здравейте и добре дошли в епизод 2 на Survival Games. Ние в момента сме в сервера. Този има скина на фенът. Не, извиняй, обърнахте. В Liveboard, в БСГ, някакво такова. И днес ще играем, както казах, днес ще играем Survival Games. И той взима прасе. Прасе, добре. Да видим къде е свободно сега. Свободно, ето тук. Не, но е много малко. Alsking Village. Тук може да си изберем, това е Ferdinand Алас, Ferdinand Сейд, SG Highway, New Pompeii. И не знам си кого, Тук има само един човек, не искам да влизам. Искам такова Classic HD. Спечелих. Искам такъв кит. Аз бях с такъв кит, не знам къде. Когато стане поне, тук са, като стане 10, тогава ще влезе. Айде да влезе. Това сега. Не съм го играл, това е нова карта. Имаме една минута. Няма спирам на пауза, ще изчакам. Добре. Не знам точно колко човек сме. Да, не знам. Нищо. Трябва да чакаме. Дали ще бъда с този кит? Не знам. 3 секунди, супер. Не знам дали пак помните в миналия епизод как играхме Survival Games и във втората и последна игра ни се падна онзи VIP кита, който беше с онази броня, как беше. Не мога да се сета, ама вие знаете. И Diamond Brother. 3 секунди. 2. 1. Отварям. Хляб? Пържоли? Това е the best of the world chest. Трябва да си дам. Искам да бия някой. Трябва да пусна това. Бягай, Никол, 2 сърца. Чест. Чакай, видях чест. Тут нямаме го, не стига. Ма къде видях тут чест, бе? Това ми взе половин сърце, сериозно, не? Бах ти славото. Добре, пак влизаме. Лагна. Чакам да заради. Готов заради. Добре. Тук малко лагва, като сме в лавито. 0.24. Мисля, че сега ще вляза. Да чакам 5 минути. Не ще разглеждам тук малко. Колко човека има? Това са. $5 има 3000. Не знам колко общо човека сме. Тук сме около 10 000 човека. Айде малко по-малко, ама. Може да сме повече. Кой някой тук влезе, нали? Тук сме 16 от 24. Супер, веднага влизам. Я джойн да бача. Къде са часовете? Не. Така се има раз. 4, 3, 2, 1. Start it! Yes! Yes! Трябва малко първи. Добре. Добър кит. Добре, чакам.
трябва да убие някой да бъде. Хайде, пускайте това нещо. Ото се... Изчезвай там. Аз ще бягам назад. Аз имам ли... А, да, имам. Хайде, чакай, аз се чудя. Бягам бързо. Значи, какво мисля да напада му няма. Тъй, никакво му. Ела, пустиняк. О, то се без нищо. То се без нищо. Иде бе. Де. Храната ми е. Само съм изран. Чакам остан 4 минути. Тук ще има диаманти. Какво ли ми? Етас, ела. Ела, момиче. Вътка. Записвам. Еде беше, тут цъкам там, бе. Аз ще стоя на спалня, има си достатъчно често и да арест. 6 минути, 2 минути. Ще почакам малко тук. Си правя. Латка. Мацка, ела. Ох! Ноп. А, тук е. Ела ти дам един хубав урок, ела. Кой бе? Как умрях? Нещо ме биеше, ама нямаше никой да сме. Ето този. По-пълен е. Бриз Исланд 2. Какво е това? Не, това не е същото, ще я да кажа, че е същото. Това е малко по-различно. 5, 4, окей, 3, 2, 1. Go! Мега са! Аре, аз да му бегам. Ще ги бия с мен. О, готово. Скофа? Тос няма ли оръжие, бе? Важно е по-скоро бързо. Ау! За 8 минути, за по-скоро 9 минути умираме. Хайде да влизаме тук. Малко честове. Почваме. Пет, 4, окей. 3, 2, 1, go! Oh, yes. Останалите им ги давам. Чекайте да се екипира.
Айде, пуснете Invisible. Слушай, без ти кирка, бе. Ама аз не мога да удара, бе. Това е мега нечестното. Гледайте, колко пъти го натиснаха той всеки път. Дори да не ме... Това е бахти бъга. Нито една игра. Няма победа. О, е този свободен. Какъв е това? Я защо не го знам? Този ми влезна един път в света. Здрасти! Това е банана. Банана. Това е банана. Банана. Здравей, банана. И то си ми влезе и онзи. Абе, аз тук всичките ги писна. Най-слабия кит. Те взем морковите. Как ще ми вземеш морковите? Искам да ти взема тъпите диаманти, бе. Ръм. Аз нямам храна. И то ми влезе в света. Искаш да видиш по-екипиране? Стига, бе! Пурно се не види. Къде е свободно? Свободно. Е, тук е свободно. И е... Бе. О, и това не съм го играла. Але, това е много яко. Ама аз знам кой е играл. Това е, тук е играла Хеванбол. Ай, сега се сетих. Здрасти! Як скин? Играл Хеванбол. Много давно. Къв си ти, бе? Здрасти, какво правиш? Добре, колко време ще почваме? Три, две, айде. Газ! О, yes! О, аз това не съм взел. О, чакай. И това е много яко. Добре. Бе! Ти ли ще биеш, бе? И също привил. Ето! Колко самонадеяно си ходи. Аре, бе, то няма ли да умре? Умре. О, почти айрон.
Да ядем. Че ще умрем. Бързо. О, TNT! О, яко. TNT. Хепи, ела. Хепи, бе. Хепи, бе. Хепи. Ето. Хела хепи, бе. Айде, нещо бе хепи. Бегай там. Мега яко се отвори. Хела бе хепи. Гледайте го. Днес като ми приятен начин. Ема си хепи, бе. Help me! Дай. Мерси! Мерси! Как? Ама аз тичах, бе. Как ме удари? Баш ти тъпотията. Кой това е свободно? Последна игра. Спираме се. Е най-тъпия свет. Хепи! Ставай хепи! Че си много... Как свора? Нали? Чакайте да бъдем по-честни. Айде, бе! С плит контрол ще играем. Това няма. Така да си сложим там чест. Там това нещото. Клипа става много дълъг за Survival Games. Колко игри изиграхме? О, yes! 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 Чао! Беше ми приятно, а сега довиждане. Ей! Само ако имах едно лайк, ще се там да видим. О, yes! Ти да са ти име? О, боже, колко се предсявам, че стигна. Аз ще нападам докато. Бият. 10 играчи сме. Бе, няма да тръгвам направо. По-скоро ще се стоя тук. О, здравей, приятел. Здравей. Как се казваш? Нуп. А не. Муп. Муфт. Ето така. Вода те размъскаме, ла. Аре, убийте се, бе, ай. Пустинята има разни. Що ми карате аз да ви бия, бе? Сихава хубавата, браво. Мале, ма. Супер. Не. Но по-скоро тези неща не ми трябват. Сега. Целта ми е уния там нуба. Както и да се е кръстил. Ето там. Няма ми избягаш. Гледайте. Трябваше да рифнем. Оп. Къде? Къде е мой? Къде? Къде отиш? Я, къшката. Я се махай от тук. С мене. С ръце. Не с голден меч. Това е най-явното нещо. От какво?
мамиш ти, бе? Идиот. Умре ли, бе? Имала желязна брадва. Та имаш някакви хубави неща. Айде. Половина айрон, половина голд. Малко тъпа работа, ама нищо. Добре. Ела, бе. Добре, ела, аз ще ида пред него. Защото нали съм много мила, аз ще ида пред него. Ела, бе! Ей! Не ми се гони. Видях някой. Ето села. Нема успее. Ела, бе! Ела си поприказвам, ела. Ела. Айде, ела. Никакъв тим нема сме. Не. Аз не тимвам, не съм като вас, измамници. Правите много по-гадна игра, като тимвате. Идиоти такива. Бегай, не се връщай, бе. 4 минути. Ей! Да видим какво има в тъпите честове. Но първо да се огледаме, нали това, защото някой ще дойде. Само това е обаво. Ей! Вече сме тим. Някой написа тим. То вече сме обави. Хубави сме. Само ми трябва едно парченце лапица, ако може. Сега остана един чест само да преровиме. И това е този. Ужасняваме. Нищичко. Нека оставяме тези простотийки. Няма ми трябват. Опа, не сме оставили кожените. Колко? 3 минути. Аз ще ям. Да умерам от глад. Ще стоя тук на светличкото. Ето къде е светличко. Ето светличко. Вижте ли колко е светло? Ще стоя тук. Ще чакам някой да дойде да ме трепе. Или ще идем на финалната арена. Добре, с нас какво стоя тук? Мисля, че не го видях. Виждам те! Hello! Ретрой! О, майка! Дай да бегаме. О, мога бягам, окей. Оп. Май хекс. О, там! Уния там са... Уния там да се борят. Тъпа на. Oh my gosh. My god. Омага. 5 пъти ще го кажа това. Дай да бягам, че то с енчантната имат меч. Що не го убих, докато е с такова, аз съм толкова тъп човек. Страх ме. Той ще ме разфаска, освен ако е твърде бавен и такъв. Ще го разфаскам аз. Но, ако той е мега бърз, такъв... Направо не искам си представям. Една минута. Да се качим на върха, никой да не ме вижда. Не знам колко играчи сме. Аз знам дори той с какъв меч е. Sharpness, Combat, Fire, Spect ли, какво ли ми ти не е. Хора. Скърихме се, нека да ядем бързо, докато имаме тази една минута.
Ох. Толкова. 4. Добре. Ще взема. Колко е? Аз ще го бия тук. Как ми? Добре, хора, това ще е всичко за днешния епизод. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, може да дадете един палец нагоре, също да се абонирате. Напишете коментарче и чао!